Кой е шефа? You. Come on, your turn. Като разхожда кучето? Кучето да разхожда тебе или ти разхожда кучето? I do. Мхм. Куче, Back in. ти как си бе? Айде да влизаме вътре, вкъщи. Вики? Давай, дръпни го и му кажи. Точно така. Вътре влизайте. Това трябва да тренираме Вики как да тренира кучето. Алекс, искаш ли да го гушниш кучето? О, чакай, него го е страх от спри. Вики, изчакай малко. Изчакай, трябва да му помогна.